Здравейте хора, аз съм Огаров и добре дошли в това видео, в което ще анбоксваме истински CSGO ножове. Както виждате, размерът на този нож и остротата му, в смисъл, която в момента не може да видите толкова добре. Нещо, което искам да кажа хора е, че това е оръжие, това не е играчка. Не искам да има хора, особено от по-малко от вас, които си купуват тези ножове, излизат навънка с тях или просто ги размахват и правят такива неща. Ножовете са предназначени за колекционери и също така могат да са доста добър подарък, но не и за игра. Така че, watch out! И сега нека да започваме. Както виждате, ножовете, абсолютно всеки един нож идва с кълъвче и вече започнах с този. Това е M9 байонет и е Fate, просто е уникален, супер готино блести. Ще опитам да го приближа по този начин, за да се фокусира камерата, не знам дали виждате блестенето, но просто уникален. Това нещо хора е предназначено за закачване върху пушка, защото наистина е истинско оръжие. И тук също има самите щипки, които се закачват на пушката. В смисъл, както знаете, има карабинери, които просто имат оръжие отпред. Това е втория M9 байонет хора, ето за да видите скина по-отблизо. Така, този мисля, че този скин е доплер, не съм толкова сигурен, но просто е уникален. Лично на мен това ми е любимия. Някакъв такъв Galaxy стил. Така, това е третия байонет хора, който е Marble Fate. Ето. Дано фокуса просто да е на ниво, не съм много сигурен, както казах отново. И сега нека да преминаваме към Huntsman ножа, който имам един Huntsman нож и скина му е Hyper Beast. Само че този скин се води Full Hyper Beast и е нали къстъм направен. Той е не толкова блестящ, по-скоро е матов скин. Както виждате, абсолютно целия е нали в самия скин. Също така имам два карамбита, отново имат кълъвче. Така нека да отворим първия. Ето ги първия карамбит. Да, знам, че не се хваща така, в смисъл. Този е Emerald Doppler. Вторият карамбит хора. Това вече е просто Doppler скина. Също така е матов и това е като цяло любимият ми карамбит. Супер хубав цвят. Ето, да го видите така от по-отблизо. Добре, тук останаха две кутийки и в първата кутия може да видим Butterfly Knife. Отдолу под кутията се намира самото кълъвче, в което може да прибирате след това самия нож. И нека да го отворим. Така, това между другото хора са тренинг модели, което ще рече, че не са наострени, в смисъл не може да се порежете с тях и са предназначени за нали, трикове. Ако пишете на човека, също има и наострени модели, които не ви препоръчвам да си играете и да ги въртите, защото може да се нараните. Emerald Doppler, ето от близко, така, упс, окей. Добре, тук може да намерим още един Butterfly Knife. Този отново е тренинг модел, отново не е наострен. Ето ако може да видите, просто самия нож не е остър просто. И като за накрая хора останаха тези две Shadow Dagger. Тези два Shadow Dagger. Така, първият Shadow Dagger е Fate, окей? А вторият е War. Ето ги. Тоест това не е най-готиният начин за показване, но... Така, ето ги втория, War, супер готин, златен скин, наистина красив. И като цяло това са ножовете, които ми бяха предоставени хора. Надявам се ревюто да ви е харесало, както казах, ако искате да си закупите такъв нож. Линкът на Facebook страницата е долу в описанието, пишете на лично съобщение, казвате, че аз съм ви пратил специална оферта. И да, отново ви казвам, това са колекционерски ножове или тренинг такива. Така че внимавайте и бъдете отговорни. Аз бях Огаров, ще се видим следващия път. А от тогава хора, peace out!